Ако Исус беше казал, ако искате да постите, той каза, когато постите, дали прочети 7 глава от Матея, 6-7 глава, там е описано за постене, за даване, за други работи. Когато постите, не правете лицата си намръщени, да ви видят хората, че постите. Какво значи пост, пълен пост? Ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нещо. Ау, е какво? Тия освенци не са яли по месеци, па са оцелени, един ден няма да ядеш. Аз мислих, че само масло не са. Е, другия пост е, само Данилов пост е, ядат само зеленчуци и плодове. Без животинско. Без животинско. Моля? Къде е той Данилов пост? Ами Данил и неговите приятели, нали, ядоха само овощия и за една седмица се явиха там при тоя главния готвач и той каза, царът ще ми отреже главата, ако види, че сте ослабнали. Но те изглеждаха и по-красиви, и по-умни станаха. Фактически това си е, тия как се казват, ето не ядат месо. Вегетариански. Вегетариански пост. А истинския пост е ни хлеб, ни вода, ни теле, ни нощте. Я ви кажа, ау, ау, нема толкова страшно какво, ау. А колко време? Ами един, два, три, а пък Ездра пусти само, яде само цветя, на полето само цветчета. И дойде Арахангел Урил и му каза още 7 дни. И той пусти още 7 дни и му каза сега какво искаш. Ами защо? Тоя народ е избран от Бога, а пък тоя народ отиде роб в Вавилон. Ами защото ти искаш да се правиш на по-милостив от Бога ли? Защото този народ е пълен с грехове. И този народ не само, че нарушава заповедите Божии, но мачка, гази и се противи на Божиите служители и праведници. И се противи народа, избива пророците. Пусти още 7 дена. Отива в полето и яде само цветчета и цветя. И после пак пита нещо и той му отговаря. Ангел пак идва, пак му говори. Не знам защо е така, но мисля, че човек се очиства, самия организъм се очиства. Ние за ангелите сигурно смърдиме. И когато казва Исус, а тоя род не излиза, освен чрез пост и молитва, той казва нещо, което е истина, нали? Освен чрез пост и молитва. Има такива обладани хора, които няма да излезе духа, освен ако не постиш. Ако не постиш. И аз постих 7 дни, без хлеб, без вода, ни дене, ни нощте. Обаче вечерта на 7-я ден се наел. И Святия Дух дойде да ми говори, каза, много неща имаше да ти кажа, но ти не трябваше сега да ядеш. И значи тия 7 дена са отишли така. Каза ми някои работи, които има да стават, но имах много да ти говоря. И има значение. Но Бог да ти каже, ето Господ казва на Езра, пости 7 дни. Казва, Исус отиде 40 дни в пустинята. Не един, не два, не 7, 40. И така Господ говори. А поста си има значение. Аз съм имал такива примери, когато съм пост, качвам се в трамвая, който съм го изживял. Хората може да не го вярват. Обаче си качвам в трамвая, хващам се за една там дръжка до седалката и това дето седи, рипнал столък, и като побегна и изкочи от това и пана свет. Той е бил обладан този човек. Какво е станало? Не знам. Аз не знам какво става. Не знам кое е станало. Ама защо избега? Защо? Явно, че бесовете знаят.
когато сме пост. Но преди това ще дойдат да ни изкушават и ще ни казват, наяж се, или когато съм бил в пост, ще дойде някой директор. Днес имам рожден ден, знати една бомбона. Нали да си прекъсна пост. Но викам, аз днеска не ям бомбони. Е, айде, ти не ме уважаваш. Добре, дай бомбон, че стоя. Не, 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 изяско искам да видя да изядеш. Е, такива номера. Затова е добре, когато постиш дома, настърни. Отдели се, за да не те изкушават. Добре, да се изправим. Това късо днеска. Слава да бъде името ти, Господи! Наистина ние не си даваме сметка, че живеем в един враждебен свят, който не те обича. Ние сме в този свят и ти се моли, Исусе, да не ни взимаш от света, но да ни опазиш. Но понякога ние се завличаме и почваме да обичаме това, което света обича. И това не ти угодно, защото чрез апостол Яков ни казва, който люби света, става враг на Бога. А ние не искаме да бъдем твои врагове, а искаме да бъдем такива, каквито ти каза на твоите апостоли. Не ви наричам слуги, ви наричам приятели. Много сме дръзки, може би, когато идваме, за да кажем, искаме да бъдем приятели на Бога. Да бъдем като Авраам, като бъдем като апостолите, които ти ги прие за твои приятели. Но ние ти благодариме, че наистина си бил истинският ни приятел, който умря за нас, който страда за нас, който беше мъчен заради нас. И ние желаем и сега, когато наближава, да празнуваме и да спомним за Твоето Рождество, да го изживееме като Рождеството и рождения ден на най-верния приятел на човечеството. Господи, аз благодаря на моите брати и сестри, които ме уважиха за моя рожден ден и разбирам, че и ти ще се радваш, когато ние се събираме, за да уважаваме Тебе и Твоя рожден ден на Рождество Христово. Света обаче иска да подмени Твоя рожден ден с някаква Коледа, да не се споменава името Ти, но Ти помогни на всеки един християнин да знае какъв е този ден и да не го подменя с светския празник Коледа, но да празнуваме Твоето Рождество. Господи, помогни ни да осъзнаеме пред кого стоим, при кого идваме, кого сме повярвали, да познаеме дали наистина сме новородени и ако сме новородени, да опазиме своето новорождение, а пък и да не мислиме, че сме станали много, много велики, защото когато един човек се роди, той е едно немощно бебе и нищо не може да направи и такива сме всички ние, а ти ни предупреждаваш в Словото си, че без Тебе нищо не можем да сторим. Затова ни помогни да се държиме винаги за Тебе и за най-малките елементарни неща да Те призоваваме на помощ. И когато съм Те призовавал, Господи, за най-малки и дребни неща, благодаря Ти, Души Святи, Ти си ми помагал и си ми предупреждавал. Затова Те моля и за моите брати и сестри да побързаш на помощ. На брат Иван и на сестра Мария, на Тервел, побърза им на помощ. Побърза им на помощ на всички нас. Побърза им на помощ на Бойка, Господи, освободи от този светски дух. Ето тя не може да се откаже от една хубава илюстрована книга. И давала, държи за тая книга, освободи душата и освободи духа й, да захвърли всички тия буклуци, които я дърпат назад към света. Наистина баща й не е разбирал, не е знаел, не те е познал, не те е познавал, за да прецени измамите на света
и е почитал тия неща, но тя трябва и помогнеш пак да почита и уважава баща си, но не и това, което той е обичал и уважавал, а да уважава и да почита вечните неща, защото всички тия паметници в Санкт-Петербург, в София, в целия свят ще се сринат. Камък на камък няма да отстане от тия паметници, но Твоето Слово пребъдва вовеки и ние уповаваме на Тебе и на Твоето Слово. Ние сега сме събрани в Твоето име и Те молиме да благослови всеки един от нас, да ни помилваш. Нашите домове, нашите роднини, Господи, помилвай ни. Сега Те молиме и за моята братовчетка Лидия. Паднала е, ударила си главата, Господи, и лекарите казват голям хематом, може би ще и правят операция на главата, не знаеме. Ние Те молиме Ти да бъдеш там, Ти да бдиш. Господи, тя е свидетелка на едно чудесно изцеление на нейния съпруг Иван, който след като беше получил инфаркт и то много голем пробив от към гърба и лекарите казваха до сутринта едва ли ще бъде жив. Сутринта Иван беше здрав. Ти го изцери, Господи, и там един евреин беше видял това чудо, Мони, Симеон. Господи, тя знае за това изцеление и сега й дай сили да вика към Тебе и ние викаме от тук и нека нашите молитви да се съберат пред Тебе. И Ти върни съзнанието и върни здравето и цария, Господи, тя е вдовица, а Ти си баща и застъпник на вдовиците, слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, за всички наши брати и сестри, които са в отеснение, които са болни, които са измъчени, които имат проблеми със здравето, които са настинали, молиме Ти за малкия Христо, изцери го от тая ангина и вразуй майка му, да не го облича толкова много да се изпотява, защото така по-лесно се настива, но да бъде разумно облечен. Господи, помилвай ни, благослови домовете ни, благослови църквите си в този град, благослови Господи, нашите сънародници, които са по целия свят, ето чувам недобри новини, Господи, от Англия, че там някои българи са намерили Тебе, атеисти са станали християни, а други християни са станали наркомани. Господи, да не бъде това! Но виждаме действително, ето сина на Фичето отиде в Америка и се върна наркоман. Израснал е роден в църквата. Господи, смили се за нашите сънародници там. Опази ги от света, защото света ще ги погуби. Благослови това наше събрание и чуй нашите немощни молитви и изпълни ги в сила, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Поклон на святото Ти име. Амин, амин, амин. Така, може да седнете, ако има някакво откровение, винаги имате право. Ами вече да почнем да... Рождественската песен. А? Рождественската песен. Да. Овчари пазят нощна стража. Коледарска. Овчари спазят, не е коледарска, брати. О, рождествена беше такова. Ева, рождествена, чули какво гадарка? Сега говорим и за Рождество, Коледа ще... И ще го задраскаме това Коледа. Нещо искаш да кажеш? А, така ми се стори, че да ги нарека. Християни да казват Коледа е само. Как може? Това Коледа. Свети Николай Мирликийски. Хайде се, Свети Николай Мирликийски. Почитаме, уважаваме Свети Николай Мирликийски, но Спасител е Господ Исус Христос. Нема друг. Така, добре, да пееме нея. Какво беше? Овчари. Нощна стража. Ниско ли? По-високо може.
Але малку повісу. Пазят нощна стража, в небе то много звезди. Една се спуска, по низко слиза, и тела силно влети. Другите. Тебе става, радини от радост неземна залива, отра радоста. Божи с радост говори, но тебе благове. Спасителят на всички хора, Иисус родится днес. Так е този град Давидов, малък е Битлеем. Но една радост на мир носител, от Бога благословен. Там в планината малко къщи, това е малко село. А в селото малка църква, в църквата е Бог. Малко селото, църквата малка, малък е Витлеем. Има в душата радост неземна, всеки новороден. Майко, моли се, Бог да направи църква и твоя дом. Всяка душа греха да остави и да напусне Содом. Който сърцето си днес отвори, той става Битлеем. Святия Дух ще му проговори и ще е благословен. Малък е този град Давидов, малък е Битлеем. Но е на радост, на мир носител, от Бога благословен. 314. Тиха нощ. Тиха нощ. Свята нощ. Всичка земля. Тишина и світленська світла звезда, мадрі текані очу застрана, де то Христос се роди. Hey, Zeus,
316. Слава Богу! Слава Богу! Слушайте! А що чудесен глас, що збор велик сиди Воспява нежди спас, воспява нежди спас, воспява нежди спас. Мир на земята слушайте, Спаситель се родил, За всех от нас, кто славен спас, Отец и проводил, Отец и проводил, Отец, Отец и проводил. Слава во вишних пейте ви, Господь не посетил за всеки день Адамов сын, Сына сие пратил, Сына сие пратил, Сына, Сына сие пратил. Мир на земята пейте ви, Месия се родил, запейте в глаз, Господь с нас, Господь Эммануил, Господь Эммануил, Господь, Господь Эммануил. Пейднеска с радостью лися, Господь не вас любил, Текнет днес добрата весь, Спаситель се родил, Спаситель се родил, Спаситель се родил. Преди 55 години, може би, беше Една нощ сънувах сън, че се изкачвам из една планина и когато стигнах в върха на планината, видях във въздуха една огромна пчела да бръмчи. И се учудих. А там на върха на планината имаше един самолет изтребител. И чух глас от небето, а тогава, нали, аз мечтаях като дете да ставам летец. Ще полетиш на крилата на този самолет, но трябва да се научиш да бъдеш като пчелата, да събираш нектар и мед. А сега иди при баба ти и кажи да ти даде двете свещени книги. Защото кръци разбойници ще откраднат книгите. На другия ден отидох при баба. Павло, имаш ли някакви свещени книги? Да. Кои са тези книги? Библията и житията на светиите.
Обаче тя не ми даде Библията, защото била родова реликва и тя трябва да се даде на Войчо ми. Той има един син, имала един син и четири дъщери и естествено сина е най-важен. Обаче аз отидах на гости, ме покани един наш братовче там, а той беше генерал от авиацията. Беше командир на отделението в Доброславци, генерал Димитър Димитров. И там се събрали само военни такива големци и на една етажерка гледам една дебела книга. И като вземах книгата, чете отгоре Библия. О, ми аз се тръстахни. И попитах, и те говорят всичките, нали, там пият, веселят се, вземах едигнах ги. Чия е тая книга? Като че ли пана бомба, всички млъкнаха. Чия е тая книга? Абе, искам само да я прочета и ще му я върна. И майката на генерал Димитров, баба Рада, вика, «Щом те сърце потеглило, взимай и чети!» И така започнах да чета Библията, нали, баба, и после Войчо вика, «Абе, ти едва тук и взема Библията, къде е дена?» Викам, «Въобще баба не ми я даде, защото тя е твоя домашна реликва и това, което каза, нали, Святия Дух се изпълни, кръсти се и открадна». И така тая Библия я чета до днес. И още не съм я прочел и некоя Аниве, коя ще прочетеш тази книга. 55 години я чета и все намирам нови и нови неща. И така ние стигнахме до 15 глава от Евангелието според Йоанна. Аз съм истинската лоза и отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той отразва и всяка, която дава плод, очиства я, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мене и аз във вас, както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мен. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод. Защото отделени от мене не може да сторите нищо. Ако някой не пребъдва в мене, той бива изхвърлен навън, защото като пръчката изсъхва и събират ги, да ги хвърлят в огън и те изгарят. Ако пребъдете в мене и думите ми пребъдват в вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми да давате много плод. И така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми. Както и аз опазих заповедите на Отца си и пребъдвах в Неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. То тук. Така, може да седнете. Аз съм истинската лоза. Вие сте пръчките. Ние вчера ни беше, нощи говорихме за църквата, какво представлява църквата, защото много хора, за съжаление, и евангелски, и пятидесетни, и православни, и католици, мислят, че църквата е Александър Невски.
там, сградата, това е църква. А църквата е жив организъм, лозница. Жив организъм. И за съжаление, голяма част от християните не са наясно какво представлява църква. Има една голяма измама, че църквата е една организация, каквато е партията, да рече. Между другото, комунистическата партия представлява една съвършено изградена структура с съвършени такива по вертикала и по хоризонтала управници. И за съжаление църквата се опитва да копира партията. Със същите вертикални и хоризонтални системи на ръководство. Обаче, тук виждаме, че не е така. Организъмът е един Христос, а към Христос са всички останали пръчки. И тие останали пръчки са равни помежду си. Затова, нали, имаше апостоли, обаче там няма главни, докато тук в България вече има някаква апостолска църква и има в нея главен апостол. Нали, главен. Какъв е то главен апостол? Или по-малко главен? Щом има такива структури, хората си ги правят тия структури. Имат си училища, библейски училища, семинари. Завършват и си ги назначават по вертикала, по хоризонтала и викат, това е църквата. А това не е църквата. Това е организация. Това е партия. Това е църковна партия. Някаква църковна партия. Въпреки това, във всички партии, във всички църковни и светски организации има членове на Христовата църква. Те са невидими, но те са в тялото. И те дават плод. И най-големата трагедия е на евангелските християни и на проповедниците, които твърдат, че един път човек, кръстен със Святия Дух, един път човек новороден, така читат нашите братя баптисти, конгрешани, методисти, а Педесятните, нали, Божия църква, що ме кръстен сега, няма никаква опасност за него. Ама тук пише друго. Разбирате ли, че тук пише друго? Пръчката може да е давала добър плод, обаче ако сега не дава плод, отец Штрак отрезва я и я пърля и ги събират и ги пърлят в огън. И ги пърлят в огън. А тя може да е давала плод миналата година. Ама сега не дава плод. И като не дава плод, а оная, която дава плод, я очиства, за да дава още плод. И сега ние си мислим, какъв е този плод. И намират се хора, които ще кажат, как какъв плод бе, трябва да даваш десятък. Даваш плод, пари събираш и даваш там в църквата на пастира да си купи била, да си купи мерцедес и така нататък. Плода, който трябва ние да даваме, не е материален. Това трябва да бъде качествата на плода на Святия Дух. Обаче ние не можем да го дадеме отделени от лозата. Отделени от Святия Дух. Всички човешки напани нищо не струват. Нищо. Човека сега ще направи нещо и вижте какво става в България. Колко труд е хвърлен, направете сметка, за да се направят 2500 язовира в България. А тия язовири изобщо не са били нужни на България. Не са нужни, защото учените глави България се предположили, че към 2010-2020 ще има страхотна суша. Е, и къде е сушата? Защо? Защото не са от лозницата и не са благословен. Този труд не е благословен. И сега този труд, това, дето са го направили, е ужас за населението. Наводнения, чудат се как да ги изтакат лека по лека, за да не се скъса стените, а па не дай си Боже да се скъса стените.
Не дай си Боже да скъса на некои язовир стената. Изчислили са вече, че ако този искър, язовир искър се, не дай си Боже, едно земетресение, на Александър Невски, на най-високото место, ще бъде 3 метра вода. Къде отива се? Под вода. Защо? Защото не се съветват с... Отделени са от Лозницата. И правят нетрайни работи. Правят неща, които са нетрайни. И всичко, което правим ние, ако сме свързани с Бога, то ще е успешно и ще върви. Но тук става дума за друг плод, за плода на Святия Дух. Ние, християните, трябва да носим този плод. Първият плод е блаженни нищите, т.е. да бъдем нищи, да не се перчим, да не се величаваме, че ние сме нещо, когато сме нищо. Нищо сме. Така пише, Господ отделя духа на великана, на цара и на не знам кой си и той става една купчина пръст. Колкото и велик да е. А от друга страна всички горделиви ще бъдат наказани. Всичко, което се гордее пред Бога, ще бъде наказано и стремено, и всички нечестиви. И затова ние трябва да се държиме за лозницата Христос. И сега, аз чета най-различни книги. Вчера ми подариха също някаква книга. Некакви неосветени цвети или не знам кой беше. И стигнах днеска до 35-та страница. Исус Христос го нема. Хора, които говорят за църква, говорят за Бог, говорят за не знам какво, Исус го нема. Отделени от мене нищо. Нищо, съвършено нищо. Затова проверявайте и гледайте какво четете. Гледайте какво гледате по телевизия, по интернет. Велики проповедници говорят така, иначе философстват, но ако го нема Исус, Исус отделени си. А ние сме свидетели на такива хора, които са били новородени, били са кръстени Святия Дух, били са употребявани от Бога, и след това са станали нищо. Защо? Защото са се отделили от църква. Защото са давали друг плод. Аз съм ви казвал, нали, дай Боже, понеже чух за едно момиче в моето село, където каза Господ, понеже грехът и стана явен, нейният грех се прости. Понеже грехът и стана явен, и цялото село е осъжда, Бог и прости. Грехът, защото тя роди като момиче. Един пастир евангелски, новороден, кръстен със Святия Дух, говори езици, тълкува езици, отива в дома на атеизма, приспорват го там, допуска една глупава грешка, продава си имота, всичко раздава, има 5 синове и те пищат и викат, гладни сме. И той реве пред Бог и казва, Господи, ма ти си казал да продадем имота си и да раздадем на сиромаси. Ма също съм казал, който не се грижи за своите си, е по-лош от неверващия. Имаш 5 синове, къде си продаваш имота? Разбирате ли какво правим ние с нашите... Нашата духовност. И тогава го притискат, ела в дома на атеизма, кажи сега, че си заблудил. И той казва, че се е заблудил, отрича се от Исус и аз съм го виждал как реве, плаче, обаче Господ не го чува. Не го чува. И аз се моля, защо Господи? И ме заведе Господ в дома му, един ангел ме пана за ръката, заведе ме в дома му, бутнаме в стаята му и вътре на една маса лежи един труп без глава. И вътре смърди ужас. И аз блъснах вратата и излезна. И ангела ме пита, защо бягаш? Защото смърди. И аз не мога да присъствам там, където има грях, защото грехът вони. Новороден, кръстен със Святия Дух, голям пастир и проповедник. Разбирате ли къде отиват нещата? Всяка пръчка, която не дава плод, кръст, Бог я отсича.
И нека да се видим и ние къде отиваме. И да не лежиме на тая. Щом е новороден, дай край, до край. Даже да не говоря сега тук. Аз съм ги чувал, братята конгрешани там. Щом бащата е спасен, целият род е спасен. Деца, жена, всичко е спасено. Не е така. Спасението е лично. Лично. Това учение е фалшиво. Аз знам откъде го взимат. От Захей. От Захей. Нали Исус влезна в дома на Захей и каза, днес стана спасение на този дом. Защото Захей искрено се покая, раздаде половината имот на сиромасите, каза, че ще го раздаде и сигурно го е раздал. За разлика от нас сега, ние Димчо отидахме при едно семейство там от турците. Венчани ли сте? Не, ще се венчаете ли? Да. Сега детето се ражда, което не е преди, нали сигурно там преди износването, сигурно не знам, може би в ковиоз, не може да диша, дойде тук майката. Венчахте ли се? Не сме. И нали казахте, че се венчахте? Ние човек се обещаваме само и само да върват нещата. Обаче няма да върват, ако не се оправи. Ако не се оправи. Не сме се венчали. И така. Верно е, че някой път не може да се венчат, или един не иска, или другия не иска. Обаче аз съм пък свидетел на такива, които ето една сестра Добринка, дъщеря, не върват работите. Венчахте ли сте? Не сме. Еми, отиваш в ада заедно с децата си. И тя се отръпна от него и му казва, докато не се венчаеме, няма да се докосваш до мен. И той отиде и се венча. И какво стана, намрази ми мене. Че съм казал, ама какво като ме мрази? Какво от това? То ли бе, то там, дето ви лъжи на боли на ливада. Нищо, нека ни мразят. Димитър, тук го чухте какво крещеше. Нали, отидаме там, неговата майка му, той умираше, той беше отиваше за... Отивайте там при вашия гуру Петър Велев. Ама като дойде тук, се развика, мразя ви, мразя те, Димчо мразя и теб те мразя. Към мрази ме колко искаш, дяволе, ама това не е Димитър. Аз знам кой ме мрази. Това не е Димитър. Кои плодове? Кротост. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Ще я наследят блажени миротворците. Те ще се наречат синове Божи. Блаженни голените за правдата и истината. Те ще се наситят. Жадните и гладни за правда, за истина, те ще се наситят, блажени, за истина. Ама тук трябва да се спрем за малко, защото има различни истини. Тия думи ги казах на един мой приятел, полковник Владимиров, от МВР и му казах всички, които говорят и обичат истината, ще бъдат голи. Блаженни, жадните и гладните за истината, защото те ще се наситят. Той веднага каза, коя е истина? Има много истина. Например, викам, и партийната истина. Викам, партийната истина е чиста лъжа. Какво говориш? Ами, какво да ти говорят? Какво говорят? Истината на политиците. Като има избори, обещават, обещават, но е по-свикна ми. Нема пари, е сега какво да правим, нема пари. Държавата е фалирала, ограбили се, не може. Тая истина. Истината, която се нарича Исус. Това е истината. Ето тук в Евангелието. Това е истината. Всички други истини за обиколени, завуалирани, че и така може, че па иначе може, че има някаква сила, някакви сили, има всякакви сили. В небето
и в атмосферата, и в земята, и тук в дървото има скрити сили. Навсекъде има сили, там има сила и бута влагата отгоре да дойде чак до тук. Тая сила я кара да излезе тук, да, нали, да може растението да се храни с сокове. Най-различни сили. Обаче, истината е Исус. И ние трябва да се държиме здраво за тая лозница. Иначе отклониме се от лозницата. Отклониме ли се, има опасност Бог Отец да ни кръце и да ни отреже от лозницата. За съжаление, много често ние сами се отрезваме. Много християни сами се отрезват от лозницата и казват: мога без църква. Мога да не чета Словото. Мога да не хода на църква. Мога да не се моля. Мога. Защото Господ иска да не сме многословни. Но такъв човек рано или късно ще си намери друга компания, ще се заплете в света и ще мине през много страдания, ще се прониже, както казва апостол Павел, през много страдания. Дай Боже след това да се върне, но има шанс. Докато тук Исус казва, че пръчките ги хвърлят в огъня, в притчата за блудния син, той ни казва, че оная пръчка, която е отрезана, може да бъде засадена отново на лозниците. Засадена. И апостол Павел говори за друга лозница или смоковница, която е израелския народ и към нея сме присадени ние християните, и да не високоумстваме пред тях, защото ако беше лесно за Бога да отсече евреина, колко по-лесно е да отсече езичник. За това говори той. Но сега истината е такава, че към лозницата Христос, тя вече е лозница, в която пръчките са евреи, българи, китайци, румънци, американци, руснаци, те са на лозницата. Сега на тая лозница трябва да се присадат братята евреи. Те трябва да се присадат на лозницата Христос, а не християните да се присаждат на лозницата на Мойсей, както некои от Анвона го проповядват. Християните трябва да се присадиме към евреите. Напротив, евреите трябва да се присадат към християните. Това е новия народ. Защото аз съм слушал проповеди, в които се казва, че, нали, то е истина. Това се чете Словото Божие и казва: Бог ще отхвърли Израел и ще се избере един друг народ. И този народ е България. Представете си, че ние сме. България. Не е България. Той народ е църквата Христова от всички нации и деноминации. Това е новия народ. Той е новия народ и църква. И в този новия народ трябва да се присаждат българи, сърби, китайци и евреи, ако искат да се присаждат. И тогава, казва, ще ги събера и ще станат едно стадо. Той ще ги събере в една църква. Евреи, българи, всякакви. Но ние да внимаваме на себе си, да не би, като много умуваме, да почнем да не даваме плод и Отец да ни резне от църквата и да каже: до тук с тебе, и после да пищим и да викаме, както е казано и в притчата за 10-те девици. Затвори се вратата и те викаха и крещаха: Господине, Господине, не ви знам откъде сте. Не ви познавам. Откъде сте, и вратата да се хлопне и да се затвори. И сега е време, когато трябва да запалим светилниците и да даваме плод. Да даваме плод.
да се стараем да даваме плод, да не се занимаваме с работи, които не ни е работа. Не ни е работа да оправяме света. Но пак искам да кажа няколко думи и за това, за църквата, която е в света. В света има структури, патриарх, вселенски патриарх, национални патриарци, патриарх на България, на Сърбия, на Русия и други, но те са към вселенския патриарх. По-надолу, след патриарците, са митрополити, епископи, архимандрити, аеромонаси, монаси, дякони и така нататък. Другата католическа църква е глава на католическата църква е папата. Те имат около 350 епископи. След това тия епископи имат подразделения свещеници, дякони, също монаси и еромонаси. Евангелските църкви, главата на Евангелската църква е председателя на, примерно, на Евангелския съюз. Председател, той е главата. Под него има дякони, клисари и други пастири. Макар че Златан беше намерил в някъде в Библията, че не се наричайте пастири и наставници. И така нататък. Такава е структурата и на Евангелската църква. От вертикала надолу всички са подчинени на председателя на Евангелския съюз или на самата деноминация. Всички по-отделно, примерно в България, пък са и католици, православни, протестанти, са подчинени на директора на комитета по вероисповеданието. На комитета. И този директор може да е антихрист. И затова ние не можем да кажем, това е църквата, а това са институции в България, които директно са подчинени на света и на светските власти и не го приемаме, че това е истинската църква. А истинската църква има само една глава и тя се казва Христос. А всички останали са части на Христовото тело. Отделни органи, части на Христовото тело. Те са части и те са сглобени, стройни и така нататък. Тия части изпълняват различни длъжности и различни дела в църквата и те може да бъдат пророци, апостоли, благовестители, пастири, учители, но пастири, учители, поставени от Святия Дух. Не от това, че са завършили една или друга школа или едно или друго училище. Докато светските пастири, учители трябва да имат и такова образование. Съответно, образовани, подкопани, подковани с нещата, които света иска от църквата да изпълнява нейните. И сега църквата е отделена от държавата. Коя църква е отделена от държавата? Институцията или Христовото тяло? Църквата е в държавата. И ние самите трябва да си дадем сметка къде сме. Кой всеки един от нас къде? Дали е в тялото Христово? Или в институцията, наречена църква. Човек може да е в институцията, наречена църква в света, и да е в тялото Христово, и може там да е патриарх, пак папа, патриарх, или владика, и да не е в Христовото тяло.
Може да не е во Христос, а да си исполнява там некви, да е чиновник. Тој е чиновник во некоја деноминација. И за тоа да си получава заплата. Аз сум сигурен че имаш и такива, и има и сега сигурно, които не са во телото, а са раководители на отделни деноминации. И затова за нас е важно ние да знаеме къде сме, дали сме на лозницата. Дали сме на лозницата. Защото ако не сме на лозницата, не може да черпиме никакъв сок от лозницата и от корена и няма да даваме никакъв плод. Ще даваме само фалшиви плодове. Ще даваме фалшиви плодове. А и всеки един от нас трябва да си даде сметка, че без лозницата, без Христос, никакви плодове не може да даде. Никакви плодове. Той може да е благовъзпитан, да го научат, когато некои му подарява нещо, да казва благодаря. Когато некои му се извинява, да каже моля. Нали? Да знае как на добри обноски. Но това не е плода на святото. Това е едно светско възпитание, добро възпитание, което може да го получи в училището, да бъде добро възпитан човек, но той не носи плода на святото. Това възпитание се изпарява, когато го настъпиш по мазола и той кипа и взима ножа и готов да те убие. Такъв човек е готов да те убие, макар че може да е много учтив, нали, с теб или както там ме обвиняват, че ти само лошите работи, че те ще виждаш там в... кой беше то? Конфуцизма. Усмихвай се на врага, и целувай ръката му до тогава, докато ти се даде възможност да я отсечеш. Ето това е светското образование. Усмихвай се, бъди любезен и когато ти дойде време да му забиеш ножа, забиеш му ножа и готово. Това не е християнско. Ние не можем да бъдем толерантни с такова учение, както искат New Age, нали, конфуцисти, будисти, кришнари, нали, юдеи, всичко в един кюб и всички да бъдем едно. Не може да бъдем едно. Не може да бъдем едно. Некъде е писано в Корана, ако християнина живее с теб добре и ти живееш с него добре. Но ако оскърби вярата ти, изтреби го до девето коляно. И ние да станем едно с тях. Ами не може да станем. Как да ги одобриме? Ако излъжеш мюсулмани, грях правиш пред Аллах. Ако излъжеш християни, не се притеснявай. Същото го има и в Талмуда. Ако излъжеш юдеин, брат, юдеин, вършиш грях против Бога. Ако излъжеш християнин, това е преимущество. И го обясняват как е преимущество. Когато двама военачалници са на фронта, ако военачалника каже истината за своята войска и численост и така нататък, той е предател. Но ако излъже противника, той получава преимущество. И така ни обявяват за противници. А ние какво да правим? Да ги лъжем? Не. А ние трябва да им кажем истината. Братя юдеи, конфуцисти, будисти, мюсулмани, имате нужда от спасител. Ако не приемете спасителя, загубили сте. Нема да може да влезете в никакъв ваш рай, който вие си го представяте там. Защото има само една единствена врата, през която се влиза. Тя сега е отворена и денем и нощем. И всеки от вас може свободно да влезе и да излезне оттам, когато си иска. Но ще дойде време, когато тая врата ще хлопне и ще се затвори.
И тогава, който е плезнал, плезнал. Затова сега побързайте и влезте през тая врата, която се казва Господ Иисус Христос, за да бъдете на лозницата пръчки и да давате добър плод. Да давате добър плод. И нека всеки един от нас да се огледаме и да видим дали сме пръчка в Христовото тяло и дали даваме някакъв плод. Много е трудно, разбира се, това, което ние говориме, нали, това, което Исус казва за нас, за човеците е много трудно. Ако те ударат от едната страна, ти да обърнеш другата. Трудно. Ама така иска Господ. Това иска да правят пръчките. Ако те отместят от това място и те преместят пръчката на другото място, какво трябва да правим? Да правим нещо, да работим за църквата и да сме едно, едно тяло Христово с една глава Христос. Ръцете не бият краката, нито краката ритат ръцете, а когато кръка се нарани, ръцете го превръзват, измиват го, чистят го. И едната ръка не паща да отреже другата. Защо? Защото тялото я боли, го боли. Даже малкото пръсте, Димчо Павел, малкият пръст ли беше закъсал? Възпали се, цялото тяло страда. Цялото тяло, едно малкото пръсте на кръка. Операции, болки. Така и ние да бъдем Христово тяло и да се чувстваме като едно тяло. Нали? Радвам се, когато срещах християни, които и да са, но когато почват да ми нареждат, че аз трябва да бъда такъв, че трябва да бъда инакъв, че трябва да се покорявам на еди кой си началник, еди кой си владика и патриарх или папа, разбирах, че искат да те вкарат там в институцията. А всеки един от нас трябва за себе си да знае дали усеща тия живителни сокове, които идват от корена Христос. Когато се моли, когато пребъдва в Бога, когато чете Словото Му. И тия живителни сокове носят мир и радост. Мир и радост в душите на хората. Ако този мир и тая радост ги няма, трябва да потърсим причината. Защо? Защо няма мир? Защо изчезна радостта на спасението? Ние сме изживяли този момент на спасението, което ни беше дадено уверение, че ни са простени греховете, когато ни беше дадено уверение, че сме новородени, когато ни беше дадено уверение, че сме кръстени със Святия Дух, когато сме сключили завет с Бога. И тук, нали, пак ще възникне въпроса, ами те всички атисти преди 9 септември ги кръставаха във вода и те сключваха завет с Бога. Всички комунисти са били кръстени. Те Божи чадали са. Бог е верен. Ако те в един момент се обърнат към Бога и поискат Бог да им прости греховете, той възстановява завета си с тях. Но ако те се отричат от Бога, хулят Бога и мачкат неговите противници, и как да стане? Как да стане? Сами те трябва да се определят и да кажат, като блудния син, съгреших пред небето и пред тебе, Отче, приеми ме. И той ще ги приеме. И ние сме свидетели на много хора, които са били комунисти, партийни функционери, покаяха се, боги и цари от неизлечими болести. И те разбраха, че са присъствали в една, в едно друго тяло. В едно друго тяло. Знам, че много хора се смущават от такова говорене.
аз ви казах в началото, че подобно на църквата, по същия начин е изградена и партията. Тя е изградена. И там има единовластие. И тия партийни членове живеят като едно тяло, само че не Христово, а тялото на Антихриста. И те си помагат един на друг. Когато отидеш некъде за работа, по това време говоря, па и сега може би, и като покажеш, че си член на партията или си партиен секретар, вратата веднага се отваря и веднага ти помага. Като кажеш, че си християнин, християнин ли? Ние тук няма защо да я крия. Елия отива да завърши Симеоново там и да почне работа като химичка, тя завърши, има висше образование и химия, мога ли да работя в системата на... О, разбира се, да, на тръгнатни химици, да, приемате. Но на вратата, като тръгва, казва, аз съм християнка. Какво? Християнка? О, не, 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 не става. Защо не става? Защото не си Елия от тялото на Антихриста. Ти не си от тялото на Антихриста. И затова в църквата има хора, които са от тялото на Антихриста. Те са в това другото тяло. И затова тук се дразнят, негодуват от това слово, което се чете. Защото духа в тях е духа на Антихриста. И те не могат и да ни понасят. И когато, обяснете ми как може тия хора да го мразят, те мразят. Защо ме мразиш, бе, човек? Аз се моля за теб, ти ме мразиш. Защото в тебе, в него е духа на Антихриста. И духа на Антихриста ме мрази. Оттам идва омраза. Затова нека да се огледаме и да видим, да не би да си въобразяваме, че сме в тялото, а пък действително сме в друго тяло. В друго тяло и ние да не можем да се откъснем от него. Говорехме за това миналия, по-миналия път, за това, че човек, който казва, аз съм напуснал света, отделил съм се от света, а не може да се откъсне от една книга, Бойке, не се отделя от света. А не може да се откъсне от един предмет, Димчо, той какъв беше там, орела, в Дупница. Абе, то орел е символ на фашистите, на германците, когато държиш то орел в църквата. Какъв е то орел? Ами вика, писано е, ще те на орлови крила ще те нося. Абе, какво ще носи на орелови крила? Абе, Господ да не е орел, бе, как на орелови крила ще те носи? То е некое сравнение там. Махни го то орел от тука. Не, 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 не може. Защо не може? Защо не може? Защото душичката на тия хора е вързана за някакъв предмет. Щом не можем да се освободим от нещо, там ни държи, дявола ни държи. Не може да се освободиш от едно куче или от една котка или от нещо друго. Жал ти е. И сме вързани там. А ние трябва да бъдем не вързани, а присадени към Христовата църква. И затова ония, които са в лозницата, когато някой хули лозницата или я наранява долу, наранява и нас. И когато някой наранява някой християни, наранява мен. Или наранява или говори с ирония за Исус Христос или за Бога, наранява мен. Наранява ми, защото наранява тялото. Или наранява църквата. И независимо от това, че когато може да кажа, вие ли, там вие сте сектанти, наранява мен, наранява моите брати и сестри. И ги нарича сектант. Без да си дава сметка, че самият той е сектант. И така нека да помним тия думи на Спасителя. Те са много сериозни. Тая глава може и на Исус да си я научиме. 15 глава за лозницата и земеделецът, лозара, който очиства пръчките.
той ни очиства, като някой път ни и шамаросва, и ни идва наказание, или нещо ни предупреждава. За да може да ни очисти, защото иска да даваме още повече плод. Сега, мен са ме питали, брат Петре, ти чий плод си? Викам, аз съм плод на Святия Дух. Не бе, чий плод си бе? Благодарение на кой човек ти стана християнин? Викам, благодарение на Бога. Е как така? Еми така, не ти ли е благовествал? Много са ми благовествал. Много са ми благовествал, не един. И това е една лъжа, този човек е плод на моето благовестие. Той не е плод на твоето благовестие, а плод на действието на Святия Дух. Защото ако Святия Дух не е проработил там в сърцето му, нищо не става от нас, от нашите думи. Ние си оставяме едни високоговорители там. Нали, високоговорителите говорят там по площада. Говорят, ама резултата какъв е? Само в този, в който влезне тая дума и Святия Дух проработи. Без мене нищо не може да сторите. Това трябва да го помним и винаги. Нищо. Макар че другата глава, четохме другата глава. Който вярва в мене, делата, която аз върша, и той ще върши и по-големи от тях ще върши. Ама как ще ги върши? Той ли ще ги върши? Той, отделен от Исус, нищо не може да стори. И така ние да бъдем пръчки на лозницата Христос, на църквата, която е една свята, вселенска, невидима. Невидима, тя не се вижда. Един човек може да е в църквата, там да спи цял живот и ако не е в невидимата църква, вселенската църква, той е отделен от тялото. По това се познава кой е в тялото, кой по това, че той обича и помага и се грижи за останалите части на тяло. Един може да е бял дроб, друг да е сърце, друг да е ухо, друг око, обаче едни за други стройно сглобени, без никакво противоречие, пълна хармония си помагат едни други. И ние, точно за Рождество Христово, искаме да събереме заедно тук на 25-ти, 11 часа и да се чувстваме като части от едно Христово тяло. Да се събираме, да се опознаваме, да си помагаме, да се обичаме, да помагаме на тия, които имат нужда. Знаеме, че има и такива, които пък са болни и страдат, да се молим и за тях. Но да се молим от сърце. И това, което искам да ви кажа за двете кошари, едната кошара е Израел, другата кошара е църквата, ще станат едно. Ще станат едно. Защото Исус се моли, Отче, желая всички, които си ми дал, да бъдат едно, както сме ние едно. И ще стане, защото Той го е казал, значи ще стане. Сега сме разделени и ни разделят институциите. Институцията Баптистка църква, институцията Пенесията, институцията Православна църква, институция Католическа. И те ни настройват едни срещу други и ни разделят. А църквата е едно тяло и ние трябва да едни други да си помагаме, да си обичаме, ако сме в църква. И да се приемаме. Най-трудното е да се приемаме такива каквито сме. Защото ние искаме всички човеци да бъдат еднакви. В един американски град най-големия производител на млечни продукти в света, милиардер, кани най-великите проповедници в този град на стадиона да проповядват по зали, да говорят, да проповядват и нищо не става в този град. Отидат там, слушат и пак си кара кой как си знае. И той се моли, Господи, защо така?
И Бог му каза, застани 7 дни в дневен пост и ще ти кажа. Един ден, втори ден, трети, шести, седми, на седмия ден Бог му проговаря и каза, знаеш ли защо няма резултат? Защо, Господи? Защото ти искаш да направиш всички човеци еднакви да бъдат като теб. А аз искам всички човеци да са различни. Това е разликата. Аз пък искам да са различни. А ние искаме да ги направим като нас. Точно като мене да бъдат. И не може, Бог не иска. Не иска да бъдат еднакви. И затова сега иди в еди кой си град, там имат магьосниците събрани. За това събрание, как при магьосниците, при шаманите, отивай там. Нямам нужда от велики проповедници. Ти иди там. Той отива, покорява се. Там ломбуркат, събират се, тропат, блъскат. И там има един слепороден човек, който го знае целият град, че проси, че е слепороден и той му казва, иди го докосни, за да бъде изцелен. И той е слепородения, проглежда и тогава шаманите казват, ние какво ли не правихме с този човек, нищо не направихме. Твоето учение е по-голямо от нашето учение. И по-голямо е, разбира се, защото това носи учението на Великия Бог. И шаманите почват да се обръщат и целият град почва да се кае. От едно и целени. Ма кой го направи? Парите ли? Милионите? Милиардите? Не става с пари. С действието на Святия Дух. Святия Дух. Сега може да ми се сърдат конгрешаните, нали, да ми се сърдат 50-те в Самоков, аз говоря това, което истина. Повярва, едно момче, което беше нямо, идваше на църква, слезнах, нищо не съм направил, само го попитах. Ива, обичаш ли Исус Христос, това нямо момче извика в църквата. Да! Гръмна църквата на следващата неделя, църквата беше пала до вратата. 50-та църква, Сашка, сляпа, молихме се, Господи, отвори очите, виждам, виждам, 1, 2, 3, 4 стълба на улицата. Прогледал на цяло черно-бел, напълни се църквата. Дойдоха тук Митко Шишков. Брат Петре, духовният съвет взема решение, повече няма да ходиш в Самоков. Защо бе? Защо да не хода в Самоков? Еми не знам, така са решили. Митко, това не е духовен съвет, това е църковен съвет. Духовният съвет ще каже да продължим, да се молиме за глухи, за слепи, за нями и Господ да действа. Защото става опасно. Какво е опасното? Ще почне да действа сока на лозницата. И този сок там ще почне да дава плодове. И какво е опасно? Ще си загубят позициите, ще си загубят заплатите, ще си загубят десятъците. Защото Бог не ги прави за десятъци тия работи, ги прави заради вярата. И нека всеки един от нас, пък и аз самия, да се държиме здраво за лозницата Христос и да знаем, че сами нищо не можем да сторим. Ако обаче се държиме за лозницата, искайте и ще ви се даде това, което искате, но да бъде пак по Божията воля. Ако искаме нещо по Божията воля, не като заведевите, братя, искам аз да седна отясно, аз отляво, няма да стане. Отляво на Бог, на Исус е Бог Отец. Как да стане? Не може. Добре, брати и сестри, събота живи и здрави, ще продължиме.
Господ да бъде с нас, да ни помага. Сега нека да се молим и за тия нужди. Се молим и за това ангина има, това Христо на Панталей. И самия Панталей има проблем. Маре, кажи. Обадихме се на Емилия от Брюксел. Да. За Адриан, за очите му. Нека сега благодарим в очите. Да се молим за очите, приятели. Има проблеми с очите. Да. Сега, пък то вече, къде ли не беше? Къде ли не беше сега по очите, Гудро? Да. Ами виж какво? Искрено отричане от наследствени грехове. Той може да обича баща си, обаче той е мюсюлманин, нали, и ги е зарязал. Така ли? Да. Сириец. А? Сириец. Сириец. Сириец, ама ако не е християнин. Но има наследствена обремененост. Ето, левкемия, освободен. Айде, неки паразити са очистен. Айде сега по очите. Преследва го нещо това уче, да се молиме Господ да очисти всичко. Адриан, да го помилва Господ. Добре, други. Да се молиме за ръката ми, все едно е счупена, не мога да хваща. Ръката ми. Ръката. Да. Добре. Благодаря. Ще се молим и за тебе. Кажи какво стана. Амин. А храниш ли си сега, добре? Да. Храниш се нормално. Да, Василий, благодаря за църквата, че се молили за мен и всички брати. Добре. И благодаря на Бога за сънищата, които ми дава и продължава да ми дава. А, може. Да, просто се събуждам към 4 часа и чувам глас, че казва: край, случи се, няма болест. И гледам един коридор така, една фигура, една светлина и носи нещо черно, като дрега, като покривало от мене се взе и носи е така, плачено по земята. Викам, защо ми взе? И след един момент се събуди да викам, а нищо ми не е взето от мене, всичко си. Но просто видях тази светлина, която взе от мене нещо черно и каза, край, свърши се, благодаря на Бога. Сили вече, имам храна се. Да се маха това, да, всичко да черно да изчезва. И когато само бях на вода и на въздух, и пак сред очите се събуждат и преглъщат все едно в устата ми се намираше парче от сочна диня. И преглъщах. Викам, аз нищо такова, просто сама си говоря, викам, но нищо не съм яла такова. Какво изведнъж в устата ми като сочна диня парче и преглъщам, изпълвам и се устата с вода, с течно, с нещо сладко. И преглъщам, благодаря на Бога, че през това време ме е грязно. Добре. Ежи, Маре. Пусна за Владо и Неда от Търговище. Тя има разширени вени и диабет. И него пък да го укрепи във вярата. Абе, Слави. Влад, Владимир. А, Владимир. Владимир и Нетка. Защото ми се чува малко, нали, не дочувам Славиево, Вълчик. Добре, Владимир. Да, и нека. Друг? Няма. Само искам да кажа нещо. Молихме се скоро в една домашна група, няма да споменаваме имена, и се молихме за наводненията. И така се казва, Господ така казва. Ще спра наводненията, ама ще почна трусове. Така че народ... Какво, какво? Ще спра наводненията? Ще почнат да пак трупове. Избирай. Трусове, за да не се реши. А трусове, трупове, аз разбрах трупа. Но не си дочувам и си прибавам. Трусове. Некой да е чул да се казвам Господи благослови България. Не е чул. Ами за българския народ се казва. Сега, ние си се молим, че си българ. Аз казвам покаяние. На българския народ. Не пред вас. Защото вярвам, аз съм вярващ човек. Вярата ми е по-малко от сина Бога, защото е моят преместен планети. Но искам тази вяра да не изчезне. Вярвам, че тук има ангели, може да са повече от нас. Така. И всичко се записва. Така. И ми е казано, представяй народа за покаяние и спасение. Иначе ще изчезне, защото той има сън. Сарата ни покрита с тръни и ще изгори. И какво трябва? Има там заповед, застани в провода. Кой съм аз? Никакъв. Само представям. Добре. Сега, само да кажа нещо. Добре. И друго, моля се за ние, които вярваме. Защото в Ковисата казва, колко пъти, кой ще казва, за тази един път трябва да си чакаш. Вярно ли, да чакаш Господ къде ще много е. Обаче ама, дай ми право. Колко пъти, до тук му да не съдя. И аз съм в Ковисата. Това е, спирам. Сега,
на времето брат Петър се моли за една жена. Господа изцери ме. Обаче Господ не изцерява много дълго време. И човек сте, али, ти изцерител, що не изцелиш тази жена? И се подиграва. И брат Петър се моли. Господи, защо не изцеряваш тази жена? Вярваща, новородена, кръстена, ходена църква, активистка, като тука, които има много. И какво му казва Господ? Докато спи с сина си, няма да бъде изцерен. Ето, ходена църква, покаяна на приказки. Спи с сина си. И как ще не благослови Господ? Искам да те питам тя. А? Какво дигаш ръце? Аре, говори! Говори! Виса, ние по принцип... Работството ти подреси и открил причината, поцава сега топката в нея. Ама не на топката, той се моли, Господи милост, ама нищо не става. Защо не става? Еми, що спи с сина си? Еми, казва го и прав Петър стира. И вече воля не... Трябва ли да се молиме? Ама на него е казан, съди и адвокати не изцеряват. Франк Масон не изцеряват. Пъти кула, да се молиме за всички. Ма нема да стане за всичко. Ти не чули какво казаха, брат. Ма ти не ама народа, бе. Не казвам. Ама Христо, ти казваш целият български народ. Така го казваш. Сега аз ти казвам, нали, брат за Христо, съди и адвокати не изцеряват. Изобщо не се занимавай с те. Не спорвам. Еми, ама ти казваш да се молиме, нема да стане. Брат Петро, извинявай, че пак кажа. Ако сме на нужното духовно ниво, да. И тези братя, които имат претенции, че Господ им говори, е как може те с години да се молят за даден въпрос и Господ още да не им е казал, ще го разреша или няма, няма да го разреша? Е, това не мога да разбера. Нямам нищо против да се молиме. Ама като се молиме, нали, ние чакаме отговор. И особено тези, които имат претенции, че имат водителство от Бога. Ами Господ до сега защо не откри? Ще стане ли даденото нещо или няма да стане? Или коя е причината? Както ти, нали, си имал. Господ ти казва, конкретно за този случай няма да стане. Няма да стане. Ели коя си? Онзи пак е похудил Святия Дух. Ама не е... Но брат Христо, същата история с Филип Цацев. Аз му казвам, че този човек няма да бъде изцелен, защото е походил святия. Ма брат Петре, ние трябва да се молим, защото тук пише, искайте и ще ви се даде. Ама няма Здравко да бъде изцелен. Ама не бе, ама там се е събрала църквата, сега трябва да отидем. И аз се навих най-после, а не трябваше да отидем въобще. И като седнах в колата, ще да умра. Толкова лошо ми става, че я получа инфаркт. Сви Господи да отида да проверя дали това, дето ми говорише истина. И той, ангела, се отдърпва. Отивам там, Здравко, обичай да пиеш, много. А да ходиш, много. Брат Филип е какво? Ама брат, също е като те. Ама брат Петър, дошли сме тук сега, ама дай да се помолим. Абе Господ каза, че този човек няма да бъде се, походи се. Ама не да се помолим. Добре, айде да се помолим. И аз казах две думи. Господи, сила дай! И като го тресна някаква сила, то отпърхне и отиде във ъгъл. И сестрите там беха, повече сестри. Слава на Бога, Бог го изцери! И след два дена умре. И след два дена умре. Какво стана? Това, което Бог каза, няма да стане. Защо? Защото е походил Святия Дух. Да се молим за целия български народ и тия, които са хулили Бога, тия, които са избивали свещеници, тия, дето са предавали. Тия, еми няма да стане, брат Христо. Няма да стане. Да се молим и да докара Господ до покаяние. Не смея. Два пъти се молих за Боже, докарай българския народ до покаяние и стана земетресение. Вечерта се моля, докарай българския народ до покаяние и през нощта става земетресение. И вече не смея се моля. Защото това е начинът Бог да докара българския народ до покаяние. Земетресение, бой, градушки, наводнения и ще ги докара. Докарай българския народ до покаяние. Така ги докарам. А ние трябва да говорим. Народ е български, покай се, за да не дадеш бой. Покай се, български народе, за да не дадеш бой. Да не ти заминат и къщите, и мотите, и всичко. Хиляда и толкова, сега чета там една книга на един руснак, който младежи, такива, извинявайте, че ви забавям, студенти. Той завършва кинематография, нещо.
и започват да викат духове. Викат духа на Гогол, духа на Ленин, духа на Сталин. И вижте какво се получава. Дявол знае какво е. Много отдавна духа на Сталин им казва, те питат, кой ще управлява Съветския съюз? Михаил Горбачов. А той човек никой не го знае какъв е. Той е някакъв селски район, там отговаря, не знам, Стравополски, не знам, бил секретар на партия. И минават, вика, няколко години и оп, Михаил Горбачов го приемат за кандидат, член на Централния комитет. И тия студенти викат, а, ето го е, появи се такъв, Михаил Горбачов. И след няколко години, оп, Михаил Горбачов управлява Съветския съюз. И те вярват, че това им е казал Толстой от оня свет. И вече си мислят, и Толстой вече им казва, момчета, много съм зле, много съм зле, много съм зле, моля ми се да ми помогнете. И те, как да ми помогнете? Ами донесъл съм вика отрова, да пинете по-малко отрова и да дойдете при мене да ми помогнете. И аз се сещам сега, около 1000 души в България младежи се самоубиват. Явно тия младежи ги водят такива духове. И сега тия младежи, дето се самоубиват, Боже благослови ги. Ами те викат духове, занимават се с какви ли не марсотии. Погледни Big Brother, погледни, отвори тия. Погледнете, вижте какви мърсоти там, събличат се голи, какво е това по телевизията, какво рекламират. Боже, нищо там, благослови ги тия милички наши и сънародници. Нема да ги благослови. Чака ги вече нога, ако не се покаят. И така трябва да говорим. Другото, брат Христо, аз те разбирам и аз съм го правил да се молиме за всички комунисти в България, 900 000 да се покаят. Ама ще се покаят. Аз ви казвам, Бог ме заведе при този човек. Искаш ли детето ти да оздравее, детето му рита и умира. А ако повярва, че Исус е Син Божий, Бог ще го изцери. Искаш ли да повярваш? Не искам. Айди се моли за тия хора. Коман, каменени сърца. Каменени сърца. Не може. А за тех да си се молят там техните братя, сестри, роднини, синове, но не има да стане, защото идват шамари. Затова ме е страх. Ще си помолим и тая вечер и нощта ще стане земетресение и ще бъдем виновни ние. Защото Бог го каза, има два начини за очистване България от греха. Два начина. Един, искрено покаяние народа. Втория, Божия гняв. Това е. Изберете си с какво България да бъде очистена. А тя ще бъде очистена. Искаме, не искаме, ще бъде очистена. Ели Божия гняв, ели искрено покаяние. А ние викаме, Господи, докарай народа до покаяние. Тогава идва Божия гняв. Разберете го това. Ама не, ако може без Божия гняв, а ти така да им помогнеш да се покаят някак си. И как да им помогнеш? Содом и Гомор, Лот. Содом и Гомор им помогна. Това е, на там върви България. Това е положението. И сега се инатат. Коледа, не, ще празнуваме Коледа. Нема да бъде Рождество Христо. Казвам ви го, пред Бога ви говоря. Желю Желев идва срещу мен и ми казва, честита Коледа. И аз му казвам, честито Рождество Христово, господин президент. И той така, като че ли му ударих шамар. Какво го заболя от честито Рождество Христово? Ма те не могат да понасят Христово. Разберете, света мрази нашия Господ. Не ви казвам да се молите за света. Не ви казвам да ги вземеш от света. Не разберете, не сме от света. Разберете го това. Който обича света, става враг на Бога. Ама аз обичам България. И аз я обичам. Ама там Ездра. Господи, ама аз обичам Израел. И ти повече ли го обичаш от мен? Повече ли обичаш Израел от мене? Го пита Господ. Това е положението. Така и ние сега. Мислиме, че ние повече от Господ обичаме България. Той обича, ама има принципи, има решение, има Слово Божие. Той не може да отстъпи от това Слово. Изговорено е, за Бога всичко е възможно. Не всичко е възможно. За Бога има нещо невъзможно.
да отстъпи от словото си и като е казал днеска това, утре да каже друго нещо. Щом го е казал, край, имате Словото Божие. Имате Моисей и пророците. Ама не, ако дойде от този свет, некои ще бъде. Няма да повярва. Дойдоха от този свет и не му вярва. Ето, аз се върнах от този свет, никой не ми вярва. Само Димчо ми вярва. А и Марето ми вярва. И с нощи ви питам, видехте ли? Видехте ли? Какво беше там? Стъкленото море. Жоро вика ми, то вика едно стъкло там. Ама какво стъкло е, Жоро? Комунищи така мога да говорите. Какво стъкло е? Не то е Жоро, сега да не го обидиш. А, не то е Жоро. Нали? То вика е стъкло. Ама то е стъкло, ама ти нямаш представа какво е. Докъдето ти види погледа едно море от стъкло. Стъклено море. Видял съм го. Ако кажа, че не съм, ще бъда лъжец. Това е положение. Добре, молиме се за тия нужди. И брат Христо, да се молиме Бог да благослови България. И аз имах такова предаване. Бог да благослови България. Бог да благослови България. Обаче, какво става народа, не се каже. Как да го благослови? Как да ви благослови? Сега ми казва от Бирмингам, той е човек, вземал съм 4000 евро от банката и няма да ги върна. Ще ми благослови ли Господ? Викам, няма да те. Защо? Ами, защо си крадец? Ти си откранал 4. Ма то от банката. И какво като от банката? И какво да правя? Събираш парите и ги вършаш на банката. А само той ли? А един му казал там, негов приятел казал, о, аз се дигнах, вика, 100 000 евро, вика, дигнах от банката, избегах и никой не ме търси. Абе, глей си живота, карай си живота. И какъв е този народ? Ще вземе 100 000 от банката. Е, защо му дават 100 000? Защо му дават? Защо му дават? Аз ако идаш ми дадеш 100 000 евро на мен. Ма защото и те правят далавери. Моля ти се всичко. И народа страда, и народа гладува, и България на последно. Нема, си има шамари. А пък вие, християните, ако си стоиме на мястото, ние ще минем и през тези изпитания, но Бог ни обещал, ще ни запази живота. Ако пък преминеме, отиваме при Него. Ние да се държиме за... Сега говорим и за църквата и виж кой излиза. Само двама от митрополитите не са завербували за Държавна сигурност. И това църква ли? Това е отдел на Държавна сигурност. Това не е църква. Значи поколението от неговата възраст, поколението на комунизма, в социалните мрежи разни дами господа си го защитаваха и аз казвам как може българския народ да си избира патриарх, такъв член на Държавна сигурност. Не би ли е срам? Те са проляли толкова кръв и българите си избраха такъв човек за патриарх. Те си го избраха. И каквото си сеят, това ще си пожинат. И да ви кажа право, няма как да си, каквото смееш, това ще се жениш. И на едно място, се казва в Евангелията, вие по-добре познавате писанието от мен, Иисус не можа да направи там велики дела, поради тяхното неверие, той не можа да направи нещо и се отиде от техните предели. Ама моите сънародници, то поколението на кървавите комунистически години, си избраха такъв патриарх. Ами това е... Това, което говорихме точно по това слово, това става една институция и непрестанно нашия президент казва уважавайте, почитайте институциите и ние ще уважаваме тази институция, която е от Държавна сигурност, да се пази държавата и те да пазят държавата. Но това не е тялото Христово. Това не е тялото. И така ще се молим за всички наши брати и сестри, ще се молим за нашите родини, Бог да ги привлече към себе си по един или друг начин, но понякога това привличане е с шамари. Брат Петре, пак ще стана да кажа нещо.
Ти знаеш ли този случай, кога, моля ти се, не искам да ме записваш, когато брат Станислав беше казал, че е обиколил тук и София църквите и е поканил молители, които да дойдат и тук ние в петък се събирахме на молитвено събрание, за да се молим точно за нашата държава, за управници и така нататък. И събирахме се, може би два месеца да не беше, не знам, не знам точно колко беше времето, всеки петък. Абсолютно само една сестра, не знам откъде беше, от коя църква, ето тук седеше на втория ред и два няколко пъти и тя постави. Абсолютно никой не иска да дойде. И аз му казах, е така, понеже сега се обаждам, аз съм си такава, казах на брат Станислав. Брат Станислав, ако това дело е от Бога... Ще стане. Да, защото беше чакаше някой да дойде. Но абсолютно никой не дойде и ние бехме 3-4 човека. Той могаше се вика, значи най-малко 2 часа се гоми да се моли. Да. 10 минути. Молим се. Но какво? Какво се е резултата? Нищо. Но няма да стане. Ние това говорим. Да, и аз му казвам. Викам, че не можем да си идваме, но и за да се прави това нещо, аз мисля, че трябва човек да има от Бога. Господ да му говори. Когато Господ ще върши нещо, той му казва. Нали? И да, ама брат Христо е с претенции, че Бог му е казал. Той казва, че Бог ми каза да се молиме България да бъде спасена. Безкрайност. И ти като се молеше за Нора Ананиева, какво стана? Е. Аз бех като него същия. Коленича и почвам в Народното събрание. Коленичил съм. Мола се за Иван Костов, Станишев, това, оне, и стигам до благослови Нора Анания. И като ми изрита тук, е тук в крака, в левия крак, ама такъв удар, че изпищях. Дома съм сам, няма никой. Защо? Се молиш. Знаеш ли коя Нора? Защо се молиш за тия човеци? И от тогава брат Христо спрех. И сега се моля за теб, ти като се молиш за некои там, станиш се при некои, Господът ти покаже, защо не може да се молим за тех. Защото отиваме на чужда територия и дяволът ще ни бие. Ще ядеме бой за тия хора. И по този начин аз усещам, че когато ние се молим за тия хора, атеисти, различни, някой предлага, нали, имаме роднини, комунисти, атеисти, да се молиме, благодата изчезва от църквата. Аз ви казвам, че като се молиме за едно дете, което майка му и баща му не са венчани, благодата се вдига и Господ казва, няма да го благослова това дете. А вие искате за убийци, за престъпници, за грабители, крадци, да се молим Бог да ги благослови. Ба няма да ги благослови. Той не иска да благослови едно дете, на когото баща му и майка му живеят в грях. Не иска да го боли. Дига се и благодата. А другото до него, веднага идва сила и помазание. Венчани сте? Да. Край. Въпросът е решен. Защо става така? За да може народът се покая, да се върне, да се опомни, да свърши, да сключи завет. Всеки се подиграва. Подиграват се с кръщенетата. Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, ама като дойде време, ще пискаш, па няма да може. Затова какво да правим сега тия? 11. 9 са служители на държавна сигурност от владици. 9. Аз се завъртех около синода. Имах приятели, професори в Духовната академия. Канеха ме на гости. Почнах да ходя там. И Господ ми говори. Махай се оттам, ще се заплетеш във високото напрежение. Ще се заплетеш. И дойде при мене митрополит Антонио и ми каза, брат Петре, моля ти се, не идвай в Александър днес. Не идвай в Александър днес. Идват като тебе млади хора. Стоят, почат. Оп, катастрофа и ги нема. Дойде втори, катастрофа и го нема.
Бегай от тук, момче! Разбирате ли какво става? Димитър от Карнобат, в Александър Невски, ходи в Духовната академия, работи в Горубляне, пътува през нощта втора смена от Горубляне, Младост 4 живее. Една кола го удря там на полето и го пърлят в Царовицата. Обаче Бог така прави, че минава от там някаква двойка през нощта и гледа, там мърда нещо в Царовица, отиват, намира го, вигат, бърза помощ, караха го там в Пирогов. Ние се молиме, майка му идва при нас, викаме Димитър, професора там от бърза помощ казва, голямо чудо е това, че синът е жив. Пукнат череп, резали са му от мозъка клетки, не може да бъде без някаква аномалия, нали? В нещо некъде ще избие. Потрошени крака, ръце. И знаеш ли какво стана накрая? Откриха колата, която го е убила. И осъдиха Димитър да плати 240 лева за счупения фар. Чувате ли българското здраво, какво беше там, правосъдие? 140 лева струваше фара на колата, дето. И пред съда казаха, че той се е фърлил нарочно, за да го убият. И това беше, нали, няма свидетели и съдята вика, той е виновен, искал да се уби. Той, как се уби, аз не съм лут, аз съм християнин. Аз съм християнин, вярваш, как ще се самоубивам? Не, не, ти си искал да се самоубиеш, иди се оправи после. Айде сега се молим за тия убийци да ги благослови Господ. Как ще ги благослови? Няма да ги, кръвта на Димитър вика за отмъщение. Пенсионираха го с 50 лева пенсия, без право на никаква работа да работи. И как да живее с 50 лева? То не е само това. То ако се разробиш, казва, в царо ще смърди, ще смърди, ще вони. Ако се разробиме, така какво става в България? Сядам във влака, до мене седи един мъж и вика, видиш ли тази ръка? С тази ръка съм разстрелял 350 души. И какво си направя? Разплакал си 350 семейства. 350 души съм разстрелял. Боже, благослови го. Дано, е как ще го благослови? Как да стане да го благослови Господ? За Бога всичко е възможно, вика. Бог може да го благослови. Не може да го благослови, защото кръвта на 350 души вика, Господи, ти знаеш, че съм невинен, дойде при мен и иска 100 хиляди, не му дава 100 хиляди и той ме гръмна. Другия вика, Господи, знаеш, че съм невинен, дойде и иска от мен 100 хиляди, аз му ги дадох и той пак ме гръмна. Разбирате ли какво чудо е България? Да се молиме, брати и сестри, да се молиме, дано да дойде едно истинско рождество за българския народ, народа да се роди, да се опомни, да се свести, да се роди този народ. Обаче, за да се роди, не може да бъдем ръководени от такива хора. Не може България да бъде ръководена.